Здравейте, драги зрители! Вие сте с предаването Бизнес Тренд. Аз съм Любо Гетов. Радвам се, че отново сме заедно и продължаваме темата туризъм, която захванахме миналата седмица с Ивелин Кючуков, председателя на Българската асоциация по туризъм, и ако с него си говорихме за така по-глобалния вид в туризма, т.е. България като марка на туристическия пазар, видове туризъм и така нататък. Днеска ще влезнем вътре в къщичката, в хотела, в управлението, в проблематиката. За тази цел съм поканил Жулиета Серафимова, бизнес-консултант в хотелския бизнес. Една дама, която съм виждал веднъж на живо. Преди доста време бяхме гости заедно на една закуска с хотелски менеджери. Това беше човека, който ми направи много приятно впечатление като човек практик, с умерени приказки и с конкретика. И поради тази причина от плеядата консултанти в хотелския бизнес реших да я покана именно нея. Жулиета, здравей! Благодаря ти много, че си сред нас. Любо, благодаря ти за поканата. За мен е чест. И първия въпрос. Чорбаджиите в хотелския бизнес са предимно мъже. Или не е така? Повечето да, има и жени, като в голяма част от бизнесите. Добре. Доколко се вслушват в тебе като консултант от гледна точка на това, че си жена? Има ли предразсъдъци в това отношение или не? Не. Добре. В този мъжки бизнес, бих казала, хотелиерството, няма значение какъв си. Или си успешен, или не си успешен. Или произвеждаш резултати, или не ги произвеждаш, така че нямам такъв казус, никога не съм имала. Чудесно. Бях длъжен да задам този въпрос, защото винаги има българския собственик на бизнес не винаги така се отнася с равнопоставеност, не за друго. Възможно е да има дискриминация, но аз съм усещала подобна дискриминация преди години в чужбина, не в България, когато така имах поредица от обучения за генерални менеджери в САЩ и в Швейцария, и когато трябваше да се налагам, но не защото съм жена, а защото съм от една малка държава. Източна Европа. Да, и защото бях по-млада. Ясно. Така че предполагам, че буда доверие, познато име съм, и тези собственици, които ме намират, те нямат друг вариант, освен да ми се доверят. Отговорността е тяхна, по-малко моя. Чудесно. Доколко хотелския мениджмънт в последните години започна да осъзнава, че има нужда от външна гледна точка и от доктор? В края на краищата твоята задача е да предпишеш лекарствата, да дадеш терапията, както и моята, но в други индустрии. Да, точно така е. Да, хубав въпрос, благодаря ти. Последните години се налага, преди много години, аз имам дългогодишен опит в тази индустрия на всякакви нива, включително и много дълъг опит като генерален менеджер на група хотели във високия сегмент. Мога да кажа, че преди години казуса беше с оперативните нива. В момента той все още съществува, хора на оперативни нива, но казусите с мениджмънта като че ли наделява, и това го забелязвам последните 5-6 и повече години. Така че, да, на инвеститорите им се налага да търсят и външна помощ, защото колегите, които са генерални менеджери, управители или менеджерски екипи, с които аз основно работя, те имат нужда от външна помощ, не толкова инвеститорите. Много млади постъпват на тази позиция, а това е индустрия, която трябва да трупаш опит. Трябва да се трупа опит, трябва да се трупат познания. В България не винаги ги намират. Трябва просто време. Повече битки да водят
да спечелят, да загубят. Време трябва. Всъщност в момента, то не е само в този бранш, много често хора, които година, две, три поработил в дадената структура, показал лоялност, желание, акъл, го хващат за ушите и го качват на 2 нива нагоре или 3 нива нагоре, защото горе се освободило мястото. И те са неподготвени чисто като менеджери, много от тях. Всъщност те са били добри оперативни служители или на ниво там 2-3 човека управлявали или рецепция управлява. Обаче в един момент, като те дигнат на ниво занимавай се с всичко, нещата почват да се огъват. Ами точно така е. Затова казах преди малко, че на колегите им е много трудно. Тази подготовка изисква време. Не казвам толкова време, колкото на мен ми е отнело. На мен ми е отнело десетилетия. При условие, че имам едно добро образование в България, но аз исках да видя къде съм съобразно международните генерални менеджери. И се тествах в чужбина. Освен това, ходих на бизнес коуч тук при Лидия Шулева, небезизвестна дама, защото непрекъснато усещах, че имам дефицит на познания. Но аз бях такъв човек. Колегите или нямат такива възможности, или нямат това време. Всеки бърза, инвеститорите бързат, те бързат. Или не го осъзнават. Или не го осъзнават, просто е необходимо време и затова пък има възможности хора като мен и други колеги реално да съдействат в тази посока. Добре, какви са най-честите проблеми, с които се сблъскваш в своите проекти? Предполагам, има повторяемост, нали, поне на 50%. Ще започна накратко от инвеститорите. Аз имам невероятния късмет да работя с страхотни инвеститори, защото ако няма това припознаване на моята роля и вслушване от тяхна страна, няма смисъл. Нещата могат да приключат много бързо. От страна на инвеститорите. Български инвеститор, ще се опитам да обобща, не само от мой опит, е доста контролиращ, трудно се доверява и практикува микроменеджмент. Това пречи на дейността. Това го забелязвам не само от свой опит. Общо взето, като дойде инвеститора в хотела, спират да обръщат внимание на гостите, всички почват да се въртат около него. Аз на 3-4 пъти ми се е случило последната година, нали, топ инвеститори с много хотели са в хотела и край. Атомна бомба, други няма. Те изискват внимание. Ами, страхопочитание, уважение, каквото и да е. Това е факт. Нали, Това е факт. По отношение на менеджерските екипи има страхотни хора, но отново ще повторя, те не са имали възможност да се обучат. Бизнесът е труден, като всеки един бизнес, има нови предизвикателства. Може би им е най-трудно не толкова с оперативната дейност и самата материя, с управлението на екипи, управлението на хора. Това е най-тежката задача, смятам. смятам. Каза нови предизвикателства. Какви са новите предизвикателства от COVID насам? Защото COVID е някакъв вододел не само в туризма и в много други индустрии. Какво се промени? Ами всичко се промени. С една дума всичко се промени. Инвеститорите се промениха, гостите се промениха, служителите се промениха, бизнеса се промени. Добре, да ги разчепкаме тези компоненти. С какво се промениха гостите? Имат повече изисквания, имат повече предложения, бизнес е изключително конкурентен. Това е индустрия, в която всеки ден водиш някакви битки на всякакви нива. И затова е толкова изтощаваща, изцеждаща. Така че гостите имат избор. Освен това, има едни специфични гости, които имат твърде големи изисквания, нека да кажа, които е трудно да бъдат. В съотношение цена-качество. Да, така е. Какво се промени при инвеститорите? Страха им е по-голям.
че утре пак ще ни затворят или ще се случи нещо друго. И това, строителството на хотел е така дейност, която е тежка, доста трудоемка и финансоемка. Има инвеститори, които за първи път инвестират в хотел и когато започнат да го правят или малко преди откриването казват, ако знаех, нямаше да инвестирам в това. Така че страховете им са големи и без основания. Това е бизнес, в който печалбата идва с времето. Печалбата идва с времето и тази дейност е зависима много от хората. На всяко едно ниво. От гостите, от служителите, от доставчиците. Това са едни процеси, които не могат да бъдат управляеми и контролирани във всеки един момент. Тоест българският инвеститор, поне това, което и от други разговори, сега ти го загатна, иска бърза възвръщаемост. А в този бизнес това не се получава. Да. И всъщност правят ли се компромиси по отношение на определени детайли, примерно после в кухнята или моята голяма мъка за българската закуска в хотелите, нали? Това ми е на мен лично драма в голяма част от хотелите. Закуската е компромисна, меко казано. Да не говорим за кафето. Това е като цяло, ще започнем отзад напред, това е като цяло се правят някъде компромиси с качеството на храната и то се усеща от гостите. Качеството на продуктите, технологиите, да, някъде се правят. Правят се компромиси с качеството на строителните материали, но защото тази дейност е много скъпа. Всичко поскъпва, ние това го знаем. А в крайна сметка тази инвестиция, тя трябва да бъде калкулирана в крайната продажна цена към клиента, която се определя от пазара. Така че се правят често компромиси с така наречените back-of-house premises, които са всичките служебни помещения, складове, за сметка на търговската и публична зона. Но бих искала да кажа, че българските инвеститори стават все по-добри в това нещо. Те придобиват опит. Освен това има и добри проектантски, архитектурни дружества, които им съдействат, тъй като те също придобиха опит. Има надграждане. Има надграждане. Това е друг прекрасно. съществен момент е поддръжката на хотел. Всъщност, аз като човек, който постоянно ползва хотели, нали, в началото почти всички хотели са прекрасни. Но в рамките на 7, 8, 10 години едно на ръка амортизацията, но примерно моя основен враг в хотелите е хладилника, тъй като той обикновено шуми като трактор. Ония ден буквално един хладилник иска да го изкубна, защото беше трудно се вадеше контакт. Невъзможно да се спи. Доколко се обръща внимание на тази устойчивост и на продължаването на поддържане на нивото? Нали? Защото това за мен е едно голямо предизвикателство. Това е една от най-трудните дейности в един хотел. Всички започват успешно, но във времето това качество, общо казано на услугата, трудно се поддържа. И тук не говорим само за поддържането на материалната база. Един добре работещ хотел с една добра постоянна заетост по-бързо се амортизира. А и има гости, които го чупат, грубо казвам. Нека да кажем така. Така. Освен това зависи с какви материали как е строен този хотел, колко качествени са материалите, как се поддържа този хотел, включително от служителите, с какви препарати, дали има добър технически отдел. Така че нещата са взаимосвързани, трудно е, безспорно. Така че 7-8 години, преди имаше такова правило, че на 7-8 години един хотел трябва да бъде реновиран. Ключът е в това на по-кратки интервали да бъде освежаван, а не да се чака 7, 8 или 10 години. Да грохне и Била съм свидетел и на 15 години да се прави основен ремонт на хотел. Това не е правилно.
Тогава инвестицията е по-голяма, а и гостите забелязват недобрата база доста преди собствениците, което не е редно и дават сигнали как, като отидат в друг хотел. Да, но всъщност едно от нещата, които винаги ми е правило впечатление, тъй като по една друга причина имам допир до собственици на хотели, те спят в хотелите, не спят точно в определени стаи, които стаи, нали, се държат само за тях. Тази стая не се амортизира, защото тя е стаята на собственика, грубо казано. И оттам нататък той изкривява усещането за преживяване. Всъщност има ли дисбаланс, защото в България ми прави впечатление едни много мащабни проекти, с големи фоайета, с нали, някакъв микс между европейския и турския стил, нали, в интериора, ако мога така да се израза. И всъщност дисбаланс между мегата в интериора и в заявката, претенцията и после в сервиса. Има такъв дисбаланс. Факт е, инвестира се, едното е инвестиция, другото е разход. Другото е разход, за съжаление. Ние непрекъснато си говорим за собственици. Да, те са първа и последна инстанция, но и при тях има доста позитивни промени. Така че особено като имат повече от един хотел, те също се променят и виждат, че това е един тежък бизнес и трябва да се вслушват и в служителите, да има уважение към госта, към служителя, но това е един процес, на всички се образоваме с годините. Така че го има този дисбаланс. Това е свързано с това, което малко по-рано казах. Едното е инвестиция. Важното е това, което е за гостите, каква е публичната зона, каква е търговската зона, другото остава на заден план, но в крайната цена се калкулира стойността на услугата, включително отношението на всички тия безкрайни хора, които работят и дават услугата. Само интериора не е сериозно да бъде взет под внимание. Да, със сигурност, иначе нали, нямаше да има такива хора като тебе и мене. Нали, така общо взето, сервиса всъщност в момента даже става по-важен, отколкото 2 квадрата повече или по-малко в стаята. Това е сервис индустри. Във всяка една област обслужването е важно. Услугата, която се дава, така че в крайната цена се включва и услугата, отношението на хората, тяхната подготовка, тяхното внимание към детайла. Под хора имам предвид служителите. Да. Цената не се определя, за да изплаща мебелите в един хотел. Да, аз винаги съм се възхищавал колко много мебели слагат в стаите, които аз 10 дена да седа там няма да мога общо взето да седна по 2 пъти. Има изискване по наредбата за категоризация, но не само. Да. Сигурно. Някъде се надвишават тези изисквания, за да е красиво, гостите да се чувстват добре в крайна сметка. Може. Различни гости, различни критерии. Нали? Така. Всъщност ти каза 2 думички, от които искам да тръгна нататък. До сега обграждахме думата микроменеджмент, нали, намесата на собственика до ниво тоалетна хартия, грубо казано, в хотела. Доколко българския менеджер има свободата да решава? Всъщност това в редица случаи е един много сериозен проблем. Назначават се едни сериозни менеджери, хора дори с твоето ниво и после не им се позволява да се разгърнат. Има ли го този казус? Смятам, че го има. Аз не съм пример в това отношение, тъй като аз бях извоювала голяма автономност във времето, но това е въпрос на доверие, то не става веднага. Но да, познавам доста колеги в индустрията. Голяма част от тях играят ролята на координатори, не толкова на менеджери, които имат реални права. Те имат отговорности, но нямат реални права и това е тъжно. Разбира се, причините за това са много, но от един човек, ако се изисква отговорност, той трябва да има права.
Всъщност, това може би и казус в редица случаи, когато ти влизаш като консултант в такива места. Може би да, може би да. Но аз не отивам за да извоювам права на менеджера. Да, аз виждам някои неща, разбира се, говоря с инвеститор, но моята роля е друга, по-скоро да консултирам самия инвеститор или да му помогна той да се справи с екипа си или да помогна на генералния менеджер, на управителя на хотела. Казусите са различни, за които съм търсена. От концепции до коучинг, до онбординг. Това е въвеждане на нов генерален менеджер в обекта, до смяна на екипи. Казусите са различни. Слава Богу, аз имам достатъчно опит, така че това, което представлява удоволствие за мен, не просто го мога, аз го правя. Друго, което казвам, не, това съм го правила преди 20 години, търся друг човек за това. Имало ли си случай да откажеш на клиент? Да дойдат, да кажат, искам да работиш с нас, и да кажеш, не, благодаря. Имала съм случай да си тръгвам от проект. Да откажа, ние изясняваме какви са техните очаквания от мен. Това, което ми се случва, кажа, да, мога да го направя, но това го правех преди 25 години. Аз не искам да се връщам там. В този смисъл съм отказвала и затова казвам, препоръчвам друг човек или друг колега, който може да им съдейства и на този етап той ще им бъде по-полезен. Защото трябва да навлезе в детайлите. Не защото аз съм велика, защото времето за това е минало. Аз не обичам да се връщам назад. Мога да бъда по-полезна с по-стратегически неща. Силата моята е в това. Доколко има промяна в чуждестранните клиенти през последните години или продължаваме да се бориме с нискотарифните? Не мога да генерализирам. Гостите по морските ни курорти са едни, гостите в спа центровете са различни, в градските хотели са трети. Да. Не бих искала да давам оценка или етикет да слагам на гостите. Има всякакви гости. Да, времената от преди много години, когато идваха собствениците на бизнес от чужбина, отминаха. Сега идват всякакви гости, но гостите не се делят на българи и чужденци. И не винаги цената, която плащат и категорията хотел, в който отсядат, ги категоризира като добри или лоши. Виждала съм всякакви варианти. Но България продължава да се бори с промяна на имиджа си като по-масова дестинация. Всъщност градският туризъм набира много сериозна скорост. Да. София, за мен като софиянец е много приятно да виждаш цели групи по 30-40 човека, ходещи из центъра на София, защото нашето самочувствие беше доскоро, какво толкова ще ни гледат в столицата, като имаш Будапеща, ако щеш дори един Букурещ, но всъщност София се превърна в една много приятна столица, европейска, нали, и вече почна да предизвиква интерес. Да, хотелите в София работят прекрасно, но това вече се отнася и за хотелите в Пловдив, хотелите във Варна, в Бургас, в по-големите градове. В по-малките градове просто има по-малко хотели, така че те също се развиват добре. И човек като мен много трудно си намира места. В интерес на истината, защото буквално преди седмица трябваше да проведе едно обучение в Стара Загора. Борбата да си намеря хотел със съотношение цена-качество, буквално под 150-200 лева няма хотел. Да. Цените от 20-21 година или след COVID доста се завишиха. Да. Ще продължим след рекламите. Уважаеми зрители, на гости ми е Жулиета Серафимова, консултант в хотелския бизнес. Продължаваме темата за хотелския мениджмънт и изобщо за сервиса в хотелите, преживяването в хотелите, което
определено е нещото, което кара един човек да се върне втори, трети, четвърти, пети път. Доколко различните поколения имат различни очаквания. Защото едно семейство с деца, друго е двойка на 45-50, трето е хора на възраст 65-70. Да не говорим за тези нахалните джензита, които от онзи ден и те почнаха да печелят пари и да ходят по хотели. Доколко различните хотелския бранш и хотелския мениджмънт в един хотел може да отговори на различните поколения като клиенти? Да, това е предизвикателство. Нека да започна от това, че няколко поколения служители работят в хотела, не само посрещат няколко поколения гости. И това е голямо предизвикателство. Има разлика определена между поколенията. Поколенията, които предпочитат личния подход, личното посрещане, разговорите, физическия контакт, и поколенията, които предпочитат всичко сами да правят, от селф-чекин до намиране на информация. Така че те нямат необходимост да контактуват с когото и да е в хотела. Да, всъщност това е за мен лично селф-чекинга все още е предизвикателство. Ползвам един хотел в Шумен, който е направен и менажиран от две сестри, учили в Швейцария туризъм. Хотелчето е прекрасно, но след 8 часа е селф-чекинг. Остават ти картата там, набираш, влизаш си. Най-интересното е, че в този хотел има бар, кафе, всичко има и си има цени. И си слагаш паричките там в една турбичка, образно казано. И аз викам, добре, имате такова доверие на клиентите, дори някой да ни изложи, ще ни излезе по-евтино, отколкото да държиме човек. Нали? Да. Тоест, всяко едно поколение си намира своя подход в съответния бизнес, както съответно в хотелски. Категорично, но причината да се инвестира в така наречените автономни хотели е свързано и с по-малките разходи. Инвестират се в автоматизирани процеси, технологии, не в хора. И тази концепция е по-рентабилна. Разбира се, не е за всеки гост. И това не касае толкова поколенията. Разбира се, има гости, които са на една така пределна възраст, те по-трудно борават всякакви технологии, но има такива, които предпочитат да си говорят с хора, а не да зависят от устройства. Но тази концепция не е само в Шумен, тя е в много големи градове. Да. Самостоятелни, автономни хотели и има голямо бъдеще в този сегмент. Не е необходимо всички да строят 5-звездни хотели с голям брой услуги, голям брой служители. Чисто и просто някои хора не ползват нито спато, нито басейна, а те са дошли да преспат, да си свършат работа и да си тръгнат. И затова плащат по-добра цена. Така че това е бъдещето. Там, където има много служители, има много услуги и услугата е добра, цената ще става все по-висока. Да, всъщност човешкият труд, независимо от изкуствения интелект и дигитализация и така нататък, ще става все по-скъп. Реалната икономика, в която и икономиката на преживяването като хотелския бизнес, всъщност ще става много по-скъпа и много малко хора ще могат да си я позволяват след 10-15 години. Поне така съм чел. След 10-15 години вече никой не се наема да прогнозира какво ще се случи с хотелския бизнес и изобщо с индустрията на гостоприемството. Факт е, че тя много бързо се променя. Но там, където ще има добра услуга, тя ще струва скъпо. В останалите хотели просто ще бъдат въведени повече автоматизирани процеси. Това е свързано с много неща, включително и с липсата на достатъчно хора, които желаят или могат да работят в тази индустрия. Това не е локален казус. Да, безспорно. Това е част от нещата.
Доколко успяват да обучат персонала си? Защото, примерно, за мен като гост, един от основните проблеми е сблъсъка с рецепция. Влизаш и там те посрещат все едно си досадник. В част от случаите, естествено, не навсякъде. И това е не защото децата, които обикновено седат на рецепция 20 годишни девойки или момчета, просто никой не им е обяснил и не е успял всъщност да ги запали, че първия контакт с клиента, особено с човек над 50 години като мене, той си търси емоцията, той си търси добре дошъл, нали? И наистина да почувства, че е добре дошъл. Как успяват да се справят с твоите подопечни, нали? Защото това е казус на средния мениджмънт и на висшия мениджмънт, да успее да създаде това усещане в своите служители? Когато бях генерален менеджер, очевидно се справях. Сега вече играя друга роля. Някои от менеджерите успяват, на други им е по-трудно. Тук не говорим само за умения, навици у служителите. Тук говорим за възпитаване на едно отношение към гостите. Служителите, в случая на рецепция, които нали са и по-млади, те като цяло имат едно по-различно, по-раздвижено, по-небрежно, по-приятелско отношение към гостите. Но, разбира се, минаха времената, които се говореше на вие, но има начин да се покаже това отношение. И зависи каква е концепцията на хотела. Ако е тежък, 5-звезден хотел, отношението е едно. Ако е малък хотел, по-приятелски, тогава отношението е друго, но това нещо се култивира и това се изисква от генералния менеджер, от управителя, от собственика. Нещата винаги са отгоре надолу. Посоката е тази. Добре, има ли бъдеще малкия хотел или по-скоро ще вървиме в по-ексклузивните хотели като развитие? Те са различни хотели. Тук не ги делим на големи и малки. Големия хотел пак зависи. Зависи от типа хотел. Морски, курортен, спа, градски. Има своето място, разходите там са по-големи. Малкият хотел също има своето място. Но в момента сегмента на бутиковия сегмент много сериозно се запълва тази ниша в България. Има доста добри примери в тази посока. Тоест малък хотел с високо качество на сервис, гурме кухня и има тази ниша, тя се развива. Да. Другото вече отдавна го има, но има много добри примери в България и съответно услугата е на доста по-висока цена, но тя трябва да бъде защитена с един добър продукт и една добър услуга. Като продукт е самата инвестиция, самия хотел, с заведенията си, инфраструктурата, услугата вече зависи от хората, които работят там. Доколко сме конкурентни като хотели и хотелски мениджмънт за големи конгреси, за конгресния туризъм? Защото това абсолютно е една посока. Конкурентна е България. Прекрасни хотели, прекрасни зали, доста опит. Просто трябват още повече международни събития в България и разпознаваемост на тази карта на международния конгресен туризъм. Иначе България има много опит в това отношение. И не бива да се подценяваме. Имаме прекрасни хотели, които работят много добре. Чудесно. Това е много важно да го кажеш, защото ако слушаш, пуснеш, образно казано, телевизора, нали, както се казва, и като излезне някой гуру, човек от бизнеса с хотелите, аз една хубава дума не съм чул. Винаги казус е, този сезон беше отвратителен, имаме такива и такива проблеми. Никой не е казал, доволни сме, берекет има, всичко е точно. Самия факт, че се появяват още нови хотели, означава, че има потенциал. Че има потенциал и всъщност в София буквално преди няма и месец се появи още един голям 5-звезден хотел, нали, в който изобщо не е за... За кой хотел?
Нямам право да казвам брандове, добре. нали? Затова така. Но наистина един хотел на Цариградско, който е 10 на 12 етажа. Да. Поредният, това показва, че има търсене. Това показва, че София определено ще се развива. София се развива, строят се хотели, има добри хотели. И тепърва ще има. Хотели. И ще има, нека да има. А доколко големите вериги продължават да влизат на българския пазар? Навлизат, но самите международните вериги, те, нека да кажа, са по-малко рестриктивни. Те различни модели взаимоотношения с инвеститори имат. Менеджмент, хибридни модели, франчайз, софт брандове. Там, където намерят почва, те влизат. Това е бизнес за тях. Така че в големите градове, там където има потенциал, те навлизат, но разбира се имат своите изисквания, защото дестинации, които не са интересни за тях, където няма голям потенциал, те просто не навлизат, отказват или предлагат финансови условия, които са крайно нерентабилни. Но не съм съгласна с факта, че там, където има много хотелски вериги, това е добре развиващ се пазар. Нещата не стоят точно по този начин, има и добри местни примери. Тоест не е задължително да имаш международни оператори, за да нивото да е добро? Не е задължително, абсолютно. Веригите са по-добри в стандартизирането на процесите, но там работят едни големи машини, централи в офисите им и е по-леко за самите служители. Продажби и така нататък. Да, по-леко е, но аз съм менажирала доста успешна група от независими хотели. Има и други колеги, които същото правят, така че няма голяма разлика. Тоест българските хотели на български инвеститори с български менеджмент са на нивото, на което е международните оператори в голяма страната. Част от тях определено, да. Даже може би и по-добре някой от тях. Със сигурност, да. Това е така. Веригите, да, те имат своите стандарти, по-лесно име, но зависи от генералния менеджер, зависи от екипа. Така че или си добър или не, няма значение дали е верига или не. Да, в някои отношения това помага. Не само заради стандартите, заради международните резервационни системи. Има своите предимства, но не е задължително условие един хотел да бъде успешен. Има прекрасни български примери. Какви качества трябва да притежава един мениджър на хотел? Добри комуникативни способности. Устойчивост. Нерви. Аз го наричам устойчивост. Устойчивост на всичко, много енергия, защото се контактува непрекъснато с много хора и се управляват, менажират се взаимоотношения. Основно един менеджер управлява взаимоотношения с инвеститора, с екипа си, с доставчици, с партньори, с клиенти, с общински държавни институции. Да. И това е един непрекъснат процес. Трябва да е устойчив. Така, в такива случаи казвам, че трябва да има много изчистен филтър на лична преценка, защото получава информация и съвети от всякъде. И това е свързано с характера. Ти си менеджер. Щом е менеджер, той управлява процеси, управлява взаимоотношения, управлява пари, управлява хора. Това е, може би, основното. Добре. Какви съвети би дала за един инвеститор да създаде собствен бранд на хотела, който е построил? Да превърне хотела си в силен бранд? Да. Да си избере добър менеджер. Да си намери добър менеджер, като се убеди, че той е добър, да му се довери, за да може менеджерът да изгради добър екип и да даде малко време на този екип да постигне резултати.
Нещата не могат до обяд да се случат. Какво означава за тебе малко време? Година, две, три? Защото каза, че това бизнес Един нов хотел, трупа. ако говорим за нов хотел, на един нов хотел минимум 1 година му трябва, за да разбере собственика дали правилно се е позиционирал и не е допуснал грешки. За да се развие успешно бизнес, поне 2-3 години. Поне 2-3 години. И трябва екипа и собственика да си ядат взаимно време. И да се работи в тази посока. Да има дух, екипът да вярва в това, което прави. Иначе ще е един пореден хотел. Те тази година са в този хотел, другата година са в другия хотел и за екипа в един момент е без значение за кой работи. Да. Познавам много колеги в индустрията и някъде, ако трябва да предложа генерален менеджер на обект, в който аз съм свършила някаква работа и ангажимента ми е приключил, първият и основен въпрос, който потенциалният управител ми задава е не Жули, какви пари ще получавам, а кажи ми нещо за собственика. Защото са се напатили. Да, така е. За да знаят дали има смисъл. Всъщност, очакванията на инвеститора от мениджмънта са в редица случаи, че идва един вълшебник и с няколко маха на пръчката нещата ще се оправят, а това няма как да се случи. Вълшебници няма. Нали? Това свърши. Просто трябва да си дадат време, да се харесат и да си дадат време. Нищо не се случва сега и веднага. Да, дори да се сменят някакви неща в краткосрочен план, те дават резултат след 3, 4, 5, 6 месеца. Те дори сега да ги смениш. Това е така. Не се случва. Но много често се назначават едни менеджери, които няма права. И тяхната най-голяма битка е с инвеститора. Да. Даже не с екипа и с институциите и с гостите. Това е една непосилна битка. Ясно е кой е печеливш. Не, обикновено и двамата са губещи. То в тази битка печеливши няма, защото тия двамата не трябва да се бият между себе си. Нали, битките са там на тези нива и те като че стават по-задълбочени, аз го наблюдавам. Тоест, инвеститорите стават все по-нетърпеливи. По-нетърпеливи, да. Прехвърлят една огромна отговорност и едни огромни очаквания върху оперативния мениджмънт. Същевременно те искат да контролират, да дирижират процеса, те хора около тях. И ако нямаш доверие на един човек, просто избери друг човек. Или инвеститорите започват сами да си ръководят бизнеса, има и такива случаи. Така че това е една непосилна битка. Но аз си наблюдавам, че това все повече се задълбочава. И това е причината голяма част от добрите хотелиери да сменят индустрията, да отидат в друга индустрия или да започнат да работят на проект. По-различни проекти, те не желаят да са хора на договор. Тоест, говориме хотелиери, менеджери на хотели. Да. С менеджери говори. Защото като казах хотелиери в първия момент, аз останах впечатление, че хората си продават хотелите и отиват да инвестират тези пари в Не. Хотелиери, менеджери. За менеджери говори. Има ли вторичен пазар на хотели в България? Тоест, хотели, които са изградени, кои работещи, кои не, да се продават на... От години има. Да. От години има. Активен ли е? Защото обикновено канат консултанта често, когато се смени инвеститор, нали, ребрандиране, репозициониране на дадения хотел. Не е чак толкова активен, но съществува. Е възможно да стане по-активен. Има хотели, които работят прекрасно, но те са си постоянно обявени за продажба. Има собственици, които искат, търсят екипи, които да вдигнат и да поддържат една висока стойност на актива. Да. Ако се намери купувач, защо не? Да. Той развързва едни пари, инвестира в нещо друго. Така че това е част от нещата, част от играта. Да. Защото има много индустрии, където собствениците емоционално се привързват към бизнеса си
и се разделят с бизнеса си даже по-тежко, отколкото с членове на семейството си, ако мога така да се изразя. Нали, вложили са много емоция, много мъка, радост в дадения бизнес, особено в производствени предприятия, нали, които са тръгнали от гараж, пък сега виж какво сме постигнали. За това го зададох този въпрос, дали има такава емоционална обвързаност на инвеститорите, независимо дали един хотел е печеливш или не толкова, дали могат да се разделят с своето дете. Ако инвеститорите са прагматични, това е просто бизнес. Защо да не се разделят? Ако инвеститорите са изградили от нулата и са вложили те много работа, емоция, ще им е по-трудно. Но ако просто са изкарали едни пари и искат да ги вложат в хотел, тогава емоцията е друга. Те не са го отгледали това дете. Даже не са го и родили. Взели са си го на готово. Примерно, да. Усиновили се, тогава емоцията е друга, но хотелиерството е много интересен, приятен бизнес, но то е бизнес и трябва да има прагматизъм. Стига да го разбираш. Стига да го разбираш. Отвън изглежда един лек, приятен бизнес, хора, които така пият водичка, кафенце, но вътре е тежък бизнес. Тежък бизнес е това, но пък е приятен. Благодаря ти много за този разговор. За мен беше удоволствие да си ми на гости. Вярвам, че зрителите след нашия разговор ще имат един малко по-различен поглед върху хотела и хотела като бизнес. Благодаря ти. Дано, благодаря и аз. Скъпи зрители, на гости ми беше Жулиета Серафимова. За мен разговорът беше много интересен, поучителен. Човек с обрана комуникация, точни и ясни послания, което вярвам, че и на вас, и на мене ми направи впечатление. Бъдете здрави, бъдете успешни. До следващия път.